приятели, в Търново сме и ще видите шествието, парада на града. Това е уличния марш. Нещо уникално, невиждано досега, нечувано. Смятам да се пусна и аз след камиона, но нямам знаменца. Гледайте и се наслаждавайте. Enjoy your life. Стимвани, т.е. на пара. След това. Картофи на пара. На пара. След това имаме зеленчуци. Food porn. След това имаме на желчо. И след това имаме Хапването си енджойвам повече, честно казано, от стрит парейд. Че, това не е рекламация моя, за... И от моя, и от твоя, или само от твоя? Само от твоя. Това не е рекламация за празника на Велико Търново. Рекламация не означава реклама. Но... Рекламация означава оплакване. Оплакване. Оплакваш ли се? Ами... Да ти вземат 100 лева от къщата, ще ги рекламираш? Рекламация не означава реклама. Вие знаете ли думата рекламация какво означава? Връщане на стоката, оплакване от стоката. Рекламацията е обратно на рекламата. Всички
там са на, на Кока-Кола. Аз съм сигурен. Я да ги видим. На Кока-Кола и на Пепси са там. Изпили по 2-3 Кока-Коли, маля, маля. Аз тук най-бесрамно се хапвам от... На Цецка манджата. От Цецка манджите. А пък аз поръчах сутрината едно е такова цялото и го изядох сам. Като ти обикаляш в магазините. Ще ме е и срам от това. Днеска Цецка цял ден пазари по бутиковите магазини. И какво обаче точно пазаря ще им кажеш ли? Ами, някакви старомодни такива неща. Шанел. Шанел. Се купих. Шанел. Даже една жена, като е разбра, че е луда на тема Шанел, може да я говори, че това е стил Шанел, армейския Шанел, не знам се какво. Армейския Шанел. Изяжайте всички картофки, ако може. Кога ще дойде камиона да, да, да скачам долу? Не знам. Ченгето откача. Къде? Там има и ни ченгета, е там. Къде? Е там, е там, е там.
ефект. Линейка задължително трябва. Сега ще има няколко препаднали. Най-вероятно.